Тайната на баба Марта. В едно малко планинско село, скушено между снежните върхове и зелените поля, живееше баба Марта. Тя не беше обикновена старица, носеше в себе си силата на времето, а настроението и определяше смяната на сезоните. Казваха, че когато се усмихне, слънцето огрява земята, а щом се разсърди, вятърът завихря облаците и връща студа. Децата обичаха баба Марта, защото тя винаги им носеше нещо вълшебно, усукани червено-бели нишки, които връзваше на ръцете им с топла усмивка. Но малцина знае тайната й. Дарът на пролетта. Една година зимата отказваше да си тръгне. Снегът все още покриваше земята, реките бяха замръзнали, а дърветата стояха голи и мълчаливи. Баба Марта гледаше през прозореца на малката си къща и въздъхна: трябва да направиш нещо. Тя извади голямо кълбо от червена и бяла прежда и започва да плете най-красивата мартеница, която някога бе правила. Вплиташе в нея не само цветовете, но и топлината на слънцето, мекотата на пролетния вятър и свежестта на първия цвят. Щом мартеницата бе готова, баба Марта я закачи на най-старото дърво в селото. В този миг нещо невероятно се случи, снегът започва да се топи, дървата разцъфнаха, а щъркелите долетяха от далечните земи. Пролетта бе спасена. От тогава баба Марта всяка година изпраща мартеници на хората, за да не забравят, че добротата, надеждата и усмивката имат силата да прогонват и най-дългата зима. Благодарим ви, че гледахте. Ако ви хареса тази приказка, ударете един лайк и се абонирайте, за да не изпускате още интересни истории. Напишете в коментарите коя приказка искате да чуете следващия път. Споделете с приятели, колкото повече, толкова по-весело. Последвайте ни за още магически приказки. До нови срещи!